Здравейте, скъпи приятели от слънчева и красива Германия! Искам да ви поканя най-учтиво от името на Асена и Радостин на сватбеното тържество на техните деца Борислав и Билбил, което ще се състои на 19 юли 2025 година в ресторант Екатерината в Ямбол. За вашето добро настроение ще се погрижи Младен бенд и още много други изненади екстри. Заповядайте още веднъж на 19 юли 2025 година в ресторант Екатерината. Да си изкараме един незабравим празник, както трябва да бъде. Поздрави! Miri familia, si sono famiglia, sau dușmania, si amenghe câți